И на трета капна върху иконата, залюляли иконата и излезе. Видите, вижда на 8 марта, аз да разплакам към бъдната, дойде да ме поздрави за 8 марта. И взях си една керосинка, а бе, чистя, рових, деколах, сметлата. Къде са забита в керосинка? Няма е. На 22 марта, на първа пролет, чистя керосинката излезе. И се заликликата и не мога. Ама аз съм всички ти тенджери влезват. Взяваш ми остари с цялата кухня. В супата влезе, ма вътре с тебе. И изяде артист. Министър. Не тук долу. Ама... Какви стъпки ми направи, ао? Ти, Телешко, виждала ли си гъла, беде? Ти, Агнешко, не е Телешко. Агнешко, и на, яде.